идвахме тук на площада около 17:30, село Чеканец, община Драгоман, Софийска област. И какво да видим? Ето, тук има улично осветление, свети. Свети си. И не знам кой осветява тук, след като уж се водят тук 5-9 души население. Ето ви го. Сигурно и тая тор тук се осветява. Да е на светло. Ето ви типичен пример. При постоянните жители в село Чеканец, община Драгомен, както сме ние регистрирани аз, моето семейство, осветление няма, но ето го в село Чеканец, където искат осветяват. И това не е само от сега. Ваши и наши имаме.